Коста който се представи БГ, а тук е Алекс, който съм на моето тук нещо, аз не го слушам, па е скрип. На CS на точка 6 и наистина снимаме. И Алекс наистина снимаме, си ме обиждаш. Съм тъп и гадно зомби, с мангал ме убим, какво ви кажа? Не бе, не. А какво този дете върш към бази, бе? Той е хакер. Бързо пукна. Мисля се да си вземам сега за този мап бухалка и не. Не знае, че няма смисъл. Има смисъл. Ще изгърчиш повече експито. И си върна, бе. Ще го върнеш, аз след това си връщам моите. Аз на мап на 3 рунда правя по това. По 2000 XP. И като слабак аз какво да направя? 2000 XP, ти толкова не направиш за цял мап. Айде. Добре, че пише респаун, нищо не става. Ако не на респаун. Стана. Кой не е снимал чак да го пробваме? Моджито. Що ме пише? Да, е слаб. Когато ви текте, бе? Да, двама гънят. Моите нещо се прави сега. Бамер са. И проблем няма! Не съм толкова слаб. Ръскай бързо! Аз съм като зови повече мобилата, ама като се хума на плъши ми бъме. О, я! Няма бих Еко. Да, че, муджито. Бах мангала. Аре, двама да ръшнем муджито. Аз не да ръстим муджито. Има и хейтовете, които викат голям слабак. Аз съм експорт за И хейтовете, които викат съм голям слабак, ще ви ми викат съм голям слабак. Не става. Ай, мълки малко е! Аре, дръпнете мужи! Дръпнете го, бе! Запанари! Това ти тъпе един човек. Без него. И БСФ. Да, и експорт. И така, и хейтовете, които ме питат голям слабак, CS не дей играе под беше от голям слабак. Ще ви бав газна хейтовете, които бидят така. Човек, какво е това? Ако ръпте? Първият. Леле! Аре, бе, дръпнете го, бе! Тук ще... Абе, тук той е, даже целият тим без те... Аз съм твоята. Айде, честито. То стъпя не може да дръпне един смолка. И трябва така, да е смокър, да това тъп да не мога да тръпне. Да, че и той мен ме убиха за един то смолка. Вижте го, че е смокър. Вижте го, знае, че е смокър. Ама и тъпне, се също, че трябва да тръпне ножи. Че, защо ми ходиш, не мога да дъпна, бе? Ай си цвет не с много ходя, бе, не мога да дъпна, бе. Ево само. Си беше много грозно, между другото, не мога жалко. Да, абе, бате, това как ще му убие с 2 хита, бе? Това е ама. Напиша fuck you, да си ми излезе, бе. Бе, fuck you, не става ли си за вече, бе? Някаква се сети, че строеше. Fuck you, не става. Кой имам хак, бе? Столиш. Кой? Столиш. Аз мисля, че този мужито. Не, си бе. Вот, ако му убил още един път на нуб, ще ти пъзна хака и ще виж кой е нуба.
Прецепя го! Още един път трябва го цепа! Добре бе, че на 50, още един път трябва да цепа. Благодарско! Бе, че да си се има застряха. Че е доста тъпо шпаньол, няма гато към някаква тази ръжка. Аз Аз опитам да го бяга това гърб, какво прави? Че казвам аз става да ръжкам, не. Аз бе, аз въобще не ръжкам, не знаеш. Ми добре, не ръжкай. Бе, аз опитам да бия този според да... Не опита да опиташ от другите, можете и той. А мъжито, типа! Гей. Тя ако се опитам, не може. И моето също. Мъжи не е много си. Май че. Мъжите е старашко. Ако вземай двойните яйци, да деш съм после, бе. Ама не ги взимай. Двойни малко и парашут. Не ме си върнеш като никога. Що? Ами аз ще го върна, защото съм випне. От другия месец ще ме почне за вип, мога. Не знам. Ще го. Аз ръжкам, ама няма кой да ръчне с мене да убием. Мирене. Алекс я обърка, това с мен много го мисля нещо сега. Алекс. Таковата. Забрах кой биш мислата. Тя е това цветя мислата. Че виж на интерес. Тя е че забрах. Тя съм в малка сега, дай какво да дъпам. Тръпай тук. Бях танк, да, вече съм танк. Да, вешка ми, чакай ма, чакай бърже. Ще. Мятай камъни, атака. Аз там мога скача по-есно, колко си мога да скача. Дай, гани, майка си е пешка гота. Това се ръжка от рот. Взимай камък, бе, пишко. Как няма да се стрелял, бе? Аз кой да гоня, е? Да, много бе, биш много тъп. Ще стрелял, нали кажи ми това? Как ти сте слабен? Успявам аз и... Как сме слави, гей, нашки сме силни, бе. Да, бе, само ще ти сме силни, защото знатуете си ни моя 1.13, твоя 0.12. Не бягай сега. Да, скача, една скота напа. Сега като станем... Компоче да ти отвоя, не. Като станем... Точно ще изкушим да бъдем. Колко станем супер, ще ги направим. Виж си ги смотани! Да, те са 5 и сме 4. Кой ти говоря повече? Мисис Мангай 2015 година. Пиш, мисис Мангай. Почти. Окей. Почти копи са, бе. Айде. Мисис Мангай 2015, почете го, е. Едната мишка е долу, остават са още мишки. Още мишки. Още 4 мишки. Няма да ни пуснат сега. Да излезем, ние живе. Аз съм смокър, не знам как. Аз съм танка, я ми ги дъпне. Ако можеш. То по-бързо. Мишето, как се го убия за си? Добре, обикме ставиш да убим само мужето. Оставяш ме набързо. Мишето, бягаме муши духите по цел и изполиш другите си. Вече, сълзи мъжата от сега, бе. Че, кто с мужите? С златни пистолети между. Мужите са златни пистолети. И този баня, ако не го убия с малко. Човек, аз си има още 1420 експириенс. Убихме мъжето! Аре, бой, пръш! Мой, внимай с моето! Моето е слаб, пръш! Убих тонера, първо! Убих Чичи! Убихме моето. Дай. Вземай си аптечка с ексче. Искаш ли за такива? Стои база или ръжкаме? Малко да стоим база, след което да ръжкаме. Чакай да питам... Танк! Изтегляй!
Що сказал? Кой га изгорил, бе? Вот пък га изгорил. Знаеш, танк, Тя вкацкам гранатите. ята граната. Какво? Не, аз пътувам с пръвща, аз съм зад вас. По-скоро за себе. Чисто е, чисто е. Добре, добре. Опа! Не е чисто, не е чисто. Пръсна е. Но е мръс направо. Чакаме. Чистачките не са чистими нещо. Внимавай сега, точно в лево може да има някой. Няма никой ръж. Шитка. То се е силна рев. Да, това е рев. Да знае как. Идвам. И те ако... Пращаме ти тук. Аре, бой. Аз по кой да гърмя? Убивай Който там. можеш, който хванеш. Танк? Няма. Ама дай и оставя се пак. Да, за мене. Аз нямам патрон между другото. Добре. Аз не мога да взема. Помощ в танка! Съжалявам, човек, ама... Той аз не му... Аз казах Не последно мога да взема трима наведнъж. Не, аз не можах да аз как последно момент, че танка идва аз. И аз... Ничек с ничка всички сте ви поемеш другото. Без тебе. Да, точно без мен. То стане с... What? Как се засили толкова много ерев? Чакай да си метнам се. Добре, ръшка да ръшкаме нещо. Ми ръшкаме. О, Мишко! Мишко, не бягай. Чакай! Джоджа. Джоджа. Пуси ме прикривам бързо. Правиш. Аз съм тук сейф. Бъй, знаеш колко съм в базата. Няма са, аз ще стоя тук долу бързо. И тук ще ръскам сейф. При по-напече уша. Къде, знаех си? И за това по-добре да беше да остане долу. И ти му една похакане. Където е? Може, помогна. Вземи гарила, бе, човек. Вземи галила, ще съм включил това лево. Те гарила на кое да се включа? Не да знам. Мисля, че следващия. Не, Взел съм го, ама взел съм го, да. Включил съм го, не го ще. да, че ти ще не изтел как няма го включи, бе. Слаб е. Осмия са... Нямам. Аз съм мама ме баха. О, Rampage! Абе, шок. Оф, ако ми свършат патроните, тогава. Аз ще гледам, бе. Не, аз съм по-добре. Не, е по-добре. Това, че е 35 не значи нищо. И че има златни пистолети и думанци. Ки е 20 Това е 10 левел, човек. Пак ли е танго, момиче? Няма да се направя, съжалявам. Ама става. Оля! Какво? Как му убил? Аз бях във въздуха! Как му убил, момиче? Аз бях във въздуха! Видя си съм във въздуха, нали? Да. Как му убил? Аре, кажи ми, как ще се случи толкова близо до мене? Аз така, той е хакер. Той е аймхак. Ай, как помага? Е, само стои си, само и автоматично си стреля. Само се насочиш мишката. Как ще му убил толкова далече, човек? 3
метра. Как? Аз бях в въздуха и това как ще скочи 3 метра? Да снимат минко, чакаме. Това е рефятно. И да кажем на ред. Не му кажа. Аре, още един рук има. Снимаш ли? Ми ще опитаме. Снимаш ли? Да. Реф. Но няма пукни. Так мисля. Няма патрони. Не, трябваше още към 2-3 кила и ти да влезе. Виж ли му кафе на кефта? Бе, хакер съм, не може нищо, не може го докажем. Кажи не е в да го бамня човек. Ну, казвам. Готвам съм се. Винаги има хората. И аз идвам към вас. Добре, ние ръскаме направо център, дето идват зомбиките. И аз съм с вас, аз съм за вас точно. Реф реши да обърне курса. Да, ние да водим. Правиш. Танк, танк, танк. Къде? Бяхме го ебал с танка, бе. Не. Нищо е зелен. Мисля, че танко идва. Джокто. Топ ме лавка. То си хак. Аз казвам, той е... хак. Човек не мога да се спит хака, че ще ма бам ничал, коня ще е веднага пускам хака. Ще питам да пусна хака. Вече ще пуснат още едно демо. Има демо за наш двамата конкретно. И кобална хайна. Няма, още те може да не са го проверили още. Като дойде X-Word до нас, може да ни шипне един бъд. Той сега ни видя, че да сме без банове, тъй че. Толкова ли тъп? Не може да го види. Изкара ти къл. Да бе, изкарал ти. Ти си толкова къров, че не може да го видиш. Да, то спак се въне експлотуе, направо го връщам. На мен още се малко ми трябва, аз съм 16 000. Да взема и бухалката вече, човек. Аз съм с 16 900. Да не взема бухалката, ти утре без бухалка няма как вече да става. Окей, ти си смолко. Знаеш, че трябва да ги дръпнеш. Не ми лади, те ти дъпвам като малко неща. Дръпаш и се прикриваш. Дръпна така съм. И без там па изключение за кръв. Дръпни го смело. Аз го дъпнах. Но ми се скъса. Айде! Ой, траше е пип! И феде от нашата. Еф напусна. Ой, траше е. Той кой не го каже. Дръпай! Хъта кацо е там! Хвана си ми бе бързо! Идваме го! Дръпай! Не мога да скъсам и са въдицата. Дръпни, брат! Покажи си дръпни, може това така. Баба. Дръпни! Аз съм малко по-назад. Айде, че към мене. Зад нас! Айде! Не си. Този път не ма вяра, не ма искай за дъпване. Що как си? Чейсъл. Съм. По-скоро ма искай сега за килове, не. Поне пали ръзъчката и един да те няма. Ти ми ги дъпни, ако с някакво Джоки и Джорджа пък. Чакай. Жарше. Малко. Ето тук. Видяхте. Брат, това как ще ми през малко, аре кажи ми. Виждате ли?
виждаме. Той е хакер. Доброто. Това е писта от него, брат. Всеки път само сами играе и никой не го засичи, никой нищо не казва. Чека, каза. Кой ще чак да си взема една вода? Вани. Така, извините хора, че ма нямаш, просто аз взема малко да пием, че си ми пресъхна по устата. Бихме ги. Така, още снимам Последен род, какъв си? Хунте. Аз съм танкич. Да, видяте, много хубав гъс имаш. И ти. Много бързо изграхате си. Да, те па само мужите си, между другото. И музика е... Как отцепе, брат? Беше да кашване само как ми го забих. Мужите само свиня, те че... Не съм това. Да очаква нищо от мен. Аз съм Хънтер. Я да ръшкай, давай ми прямо. Да, ръшкай, това обиса с го. What? Това без блок. На мен ми трябва още 495 кила. На мен ми тя 2400 кила, аз кой ти кажа? Не кила, не експрес. Ми аз толкова изпивам, ама... Ухото ще умре. Ма тап да ма, админа да ма иска, админа ма да си сте хака пред него. Ще е много интересно, нали? А кажи, искаш ли админа, аз му трябва без ССМ, без нищо, но само искам да си изтриеш хака. Аз казвам, окей, споделям екрана с телом хака, той ма прави админ, за винаги. Ще е доста интересно, милене. Миле. Мен се чуди са май постат, този Арк се чуди за постат, като с мен го пуят. И той играе сам на XP, нали? То с мен не играе сам на XP, бе. Този непознатен и Милен да играе и... То с нашия приятел Милен и играе слама още. И се отказа. И вече говорим за мен, той... Само представя да отиде в болница, спиха му краката и... Така, ти Алекс, мисля, че към... Айде човек, стига бе човек! Айде си стига човек, ти бакче! Не очаквай да ги дърпвам с молка и с джоки. Ама дай сега убивай ги! Сега станаха всички стане слабаци. Бихме мужето, сега вече е наш победа пак. Убиваме само банера и траш. Към банера също. Опа, извинете му, господа. Много просто знаете, като питна обиркона и някой път си излиза много хубаво. Пак също? Ами да опитаме, ама. Аз гоня тук някакъв приятел, който питва да ръшка. Да е център, където беше ръшка това. Не, аз се ръшкам с който с White Trash Play. И как се казваш това? Помощ! Аз съм с Луите Траш. Къде сте? Ръшнахте ли? Отиват му другата част на базата. Дете е дупка. Аз съм вече в тяхната база ръшкам. Чакай, върни се малко. Аз съм с теб. Не, Луите Траш е зад мене. Добре, аз съм за бързо. Добре, вече. Чакай. Да има някой там. Не, няма, че те. Чакай тук. Няма, аз ги потърся. Някой си има хил, бе. Бе, искаш хил? Да. Ама ти ме... Чакай. Хилни ме, бързо. И ти има хилни? Дайте си. Четвито умирение на 150, ами си менен дет на хил. Двама хилванки, ти беше доста интересна. Трябваше и твои танки. Какво аз мога съм пил беззаконно заради вас, бе? Убиваме ги. Само. Пазима, пие лимонада. Пие се ни реджи лимонадата. Ще ме трябва да помогна на Траша.
А чакай, че ние опарме ръжкаме. Ако кил, Защото че аз тъпнита пъкаме. Та пъкаше геро. страшно много ги разбира. Той трябваше кой ниво е, бе? Средно, но и ти казвам. Аз ми как ти, бе? Еке, таше, а българин и англичанин е къв е. Ръжкаме. Та, трябваше какъв What the къв е това, бе, бе? Писни ми! Той ми е мила, What бе. изкапания лак? Що лаги тебе, милени? Само лак, Ми... не те ми е слаб. Чакай за тебе съм. И компоти... Аре, лате! Лате, къпото! Аз си тука на това, те! Лак да ми не сляза! Лага! Скъпания лак, умрях! Аз си споръняшката работа. Тя подвиждам, аз съм със страшно. Еше. А човек там отива до газа, за да го убия, бе. Явно. То с хванта не ми вдъхва. Тука няма ми вдъхни доверие там. Знам, по-добре. По-добре си имаш още един кил, защото паша. Да, танка е там, знай си. Билете! Помощ! Да, аз кой така че танка е там. Ау! Не, между другото, трябваше... 20 примери. Скоро може стане 20. Като станеш последен левел, не печелиш XP. Като си последен левел, не печелиш XP. Дори като си го изхъбиш, дори да килваш, пак не печелиш XP. А като се изхъби? Почваш в начало. Като се изхъби? Ама като ти остане малко XP, ретиш 5-6 пъти и тук си решка на вода. Ако не рескам 5-6 пътя само хабени, Няма. няма да ми се изхъби експито. Нещо. Ако не ретиш, няма да си изхъби, ама не печелиш XP. Ебат тъпът, аз как си въна после експито на 23 ниво. До 23-то ниво последното, затова направим. Той им после да си вънеш експито така. Това не може. И къде стана нова експри, няма пан долни марките, бат. Ема ти ще имаш всички оръжия. Ти ще имаш всички оръжия. Не, ако не е специалата. Метнах си гранатата, не се убих. Отивам да ръшкам. Танк! Помощ! Метна ми камък! Поне го убих. Мишка, пак не го убих. Опа, спида! Първо бия първо. Бегай! С атка, бегай! Бягай! Лаги ме! Получи 13 плюс. Ако... Не ми лаги, брат. В момента знаеш как ми лаги. А като ума, колко експи ми дава? Тоест? Като ме уби спида с червеното. Зависи. Понякога е 8, понякога ако има бонус, нали? Диго, годен, диго, сивения, да? Той трябваше да влезне и направи повече килове от мене. Ама той си купува всички оръжия от шопа, той си купува всичко от шопа. Ганта, че какво си нямаме експи, не мога да си купят Блу Марсовите. Шанс пък не. После играят много слаби оръжия. Затова като почнеш така да ти намалява XP много, ама нали драстично да намали. Примерно от 50 000 ти останеш на 10 000. Да. Да ретриш няколко пъти да ти се разкъмнува и точно.
чак. 31, последния левел е такова. Все едно си превъртял играта. По-точно сервера. Хвана ли? Да. После ли искам някой за Свенда на Цезаря? Не, няма играм с това. Що? По-добре свърва. Що се базе? Да, не, ма да. По-добре свърва. Виж го, ама. И краше бие колкото мене да мечи. Той е вип. Такова ми, ама никой няма. А? Такова ми, ама няма никой. А? Ба! А какво беше кобър ми? Сега споделяйте ме. Ама кой сте следи, не знам. Зомбитата. Сменихме тима. Сега сменихме зомбите. Добре, трябва ми много малко XP. Аз съм смолка, да знаеш. Съм там. Чай, напиши рата 25 000. Аз ще напиша. А случайно да те питам, правил ли си XP? Не, Колко ти остава? доста. Колко доста, защото имаш 10 минути. Това ще ми стигне спокойно. Да, бе, ще стигна. Всеки път така казваш и после... Ама ти нали знаеш, че вета, някой ще се фане всеки да напише ротърли и другите по него. И няма да чакаме. Точно. Скоро. Има 10 минути, а по-малко. А, това се отдавна съм подготова. Къде се бяха шировате? Пуснах си въдицата без да искам. А, въдица. Аз викам на смолка. Подкрепение! Изключи звука. Нямам чек, нямам, не искам. Намали го поне на CS-а. Не може. Защо? Защото ме макса, ако го намеря на... Как не макс бебата? Намали го съвсем малко просто. Не може! Канци! Ще се спре целият звук, ако вече мърда назад. Що бе? Защото съм точно накрая. Точно не се чува. Не баш толкова силно няма. Ти казваш на макса, той е на минимум. А минимум да. Не знаеш, че той е вид част аз. Ай, скача Ето, който. ти казвам. Аз съм петък ще напиша телефона. Програм тръгна да ме ръка. Да, сега. Не знам, човек, аз... Още малко ми трябва да си дигна левел. Минди. Цъпнаха мужите, цъпнаха мужите с камък, да знаеш. Сега мисля, че играта ще бъде лесна. Това само мъж. Махме! Това няма до главата. Съм да беше ми пият. Бе, Алекс, аркаш. Добре си в мене. Кой бе? Алекс, кой? За малко ще ми утре. Ти си Джордж тук. Леле, трябваше да виж страшно как го уби, брат. Във въздуха. Just blur. Спри! Знаеш колко е гадно, аз съм си пуснал и моя звук. Кои си знаеш колко ми е гадно, бе? Аз съм смолка! Аз съм смолка, по-добре. Ти ги дъпни. Ти си ми щитил, аз съм отзад. Аз съм такива, аз ти пък дъпваш. Чакай, ляво, дясно, ела дясно. Стой, не се. Дай аз да. Ела, стой. Ко ти пише на обувките, бе? Панако! Иван! Панако!
Без дед. Мой. Така се работи в такова. Теки. Така се играем в тим. Айде и мушите дропна. Останаха двама. Джестас и двама. Как стана дума за Джестас? Той е. И тук. Значи, ай! Ой, мисок! Добре, банер е слаб. Аз ще се опитам да направя нещо от това. Какъв си, бе? Смълка! Еми ги депни. Може така. Ела там, където бяхме миналия път, помниш ли? Да, защото е. Жала. Трябва и още един, трябва да дойде и траш. Ритъм. Отпиши на обувките, бе, Милене. Влезам. Баня взима в тонила. Така е, където съм аз бързо. Бързо! Така е. Стани и изкачай. Бац. Не очаквай да ги дърпва с смолка, бе. Що? Виждаш ме до теб съм. Ти си... То път аз съм бронята, ти си... Ти си спида. Аз съм спида. Спид. Ти ще си дигна първи левел! Аз този път аз съм смока. Не, аз съм въдицата, ти си щита. Оп, кръгон, правим кръгон. Що? Разкъпни от тука. Кой лъжка, бе? Дъпни ми го! Айде по-бързо! Бих избал. Ти чакам цел. Долу. Отпиш на обувките, и аз поимах. Ходи малко. Пастът хризна. Не мога да ти ги видя. Хубав физик. Айде, тук. Четка към мене. Запаща ми той. Мислих, че ще скочи да го убивам. Тая маеста между другото е малко. Копай след славаците ми, бе. Пак ли същата история като вчера, момче? Бате, писна ми. Нямам да аре, пиши. Не, аз. Аз ще прокамвам този пач. Копай се! Виждам си всеки от моста и пера. Аз съм чисъл, аз съм. Мак се да схилна. А те. Ебатата пат се между макюна човек им. Тата обяда, бе. Аз съм купил. Мерси. Едно човек. Но ясно. Стик там. Как се лепо, бе? Едно. Аз так да сте тъпи да не мога да убият 5 човека, да не мога да убием един. Опа! Първото кил. Не, това ми беше стара. Първото кил. Беше. Дейвид, избирай едно от двете. Да те убивам или ти да ме убиеш. Но ясно, че се трябва да убия. Добре, посетиш ми се да ставиш. Не си, аз тук стъпвам киловете. Аз съм той, аз съм смокъра. Аз съм смокъра. Актявай да си са газосмолка. Та е баб газа. Ти без това идваше, така или иначе. Нямаш ли да ме убиеш, ти присъждаш. Да ти ми тя хакиш нещо време.
За това в днешно време се става. Няма да убивате вече таш. Който го бия, аз убивам него. Той страшно ще ме убие. Баби си! Ще му убие. Страшно е виновен днес. Тук пак те седна по... Страшно е виновен. Другата игра е аз ще кажа ми... Да, ще виновен, бе. А не, страшно е виновен, защото той ме убия. Аз бях... Сигурно следващия път аз малко ще отида до Кирифа. Съм точно като тебе. Голяма нужда. Накъй съм гаща. Бре, това кавай, няма ли да го тръгне? 20 секунди. Ще убием ли Траш за 20 секунди? Не. Също. Що моето носи пампес? Що моето носи пампес? Аз ти да знам. От теб е въпрос. Маща да беше знал. Добре. И това е кой чача от мене. Втори на